И здравейте, YouTube приятели! Аз съм Наруто на лъжа, тук при мен е моят приятел Рихилър. Това е нашата поредица Diamond Craft, с която снимахме с Ирония БГ, но той просто сега го няма. Това е 6 епизод на нашето оцеляване. Както виждате, ако тази къща ви е позната, ето вижте на какво е направи админа. Админа на цяло я струши. Както виждате, тук имахме много неща, не знам, много се бяхме развили. И успяхме да спасим само тези неща тук, които са в честа. Аз ще взема най-важните. Ако сте гледали предните епизоди, да не казвате, че тези сме ги читвали или пък сме ги взимали от някой админ. Да не кажете така. Гледайте предните епизоди как сме се ги събирали сами. Няма какво друго да взема това, снайбола, това. Аз съм голем. Трябва от един месец тъй, че... Извините. Ако ми бъгва, съжалявам много, че просто не можа да се направя настройките. Нещо ми бъгна от последния път. What изницам за малко фар. Ти на каква графика играеш, бе? Нормално. На фенси или на фаст? Фаст. По-бързо ми зарежда, че... Да, наистина то... Пак бъгва. Как те? Не можеш да стрели? Ами, взимах 4-6. Я? Мерси. Да взема ли често? Не. Аз не съм. Аз съм много не. Нещо друго да взимаме? Не. После да видим всичко, да знаеш. Добре. Емералда трябва ли не? Айма. Емералд. Мисля, че да. Не съм сигурна. Знаеш какво към аз? Кристал експлозия. Аз искам сега аз да се направя някъде къща под земята и ти към 40 купчета до мене да направиш друга къща и да направим тунел да стигаме до твоята и до моята къща. Сега ще дам на гласуване. Сега докато не снимаш. Да. Колко сега? Колко имаш? Още. Ти колко имаш, човек? Толкова са. Може един стак не обработен и един стак обработен. Ще взема тия саплингите. Тата ще ми трябва. Ще пустим саплинга. На къде? Това ще ми потрябва. Ще го взема. Тук в магазините. Тази ще убия. Тук се става много експлозии, бе. Тъй. В мина, нали? Искаш ли в една мина е там? Ето там. Тук? Може. Я че е белатка. Да го разгледам? Добре, сервера не пием. Защото аз в този сервер не съм играл от 2 месеца вече. Тук може да живеем. Да. Да, почваме. Чакай, имаш ли факли? Факт не. Ти ги слагай. Аз съм пълен. Дърваш махна. Чакай.
Те ще иска голямо изчистване. Тъй. Аз като стоя тук ще преча, бе. Къде? Само да кажа. Не. Аз съм тук на цялото ще живея. Тъй. Случайно. Така. Аз искам. И така да ми е още един блок навътре. Значи, ако тук принципно сложим та, значи ето така ще стане. Да. Добре. Измисля моето. Кой е? Взех от дърц. Не знам дали. Че съм въртата грешка. Тъй. Да, точно запомнях с кабел. Така, ще има... Така. Тъй. Така сложени. Снимате. Видите? Бат ми идва. Радост. Фак. Стелко. Стелко. Дарко. Да. Иски ли се антибиотика? Не. А? Не. Опа. Айде пий го, чакай. Айде бе, Стелко. Казах ти да го сложиш и да го гледаш, да се сещаш. Заглуши, Хилър, заглуши да се пишем. Май бачки. Сам. Заглуши. Добре. Да се пишем, а. Добре, заглушихме, защото брат не може да се чува. Естествено, че ми пишат. Окей. Тъв аз какво правя? Омага, направо да му питате какво правя. Не исках точно това да направя. Това е така добре. Така. Все. Окей. Писах на Рехилър
когато е по-тихо да се говори, ама той нещо явно или не го вижда. Окей. Така. Омага, какво съм направил тук? Извинете, нещо боли гърлото. Така, мисля това да го махна. Да, така ще е по-добре. Музиката. Уф. Така. Така. За сега тук ще имам 2 честа. Okay. Доста неща е събрал Рихила. Малко странно как го е направил. Разбрах как го е направил. Така. Помага, той е събрал. Така. Когато има нещо в печките. Така. Добре. Мерси. Такова сега. Че това и това. Чеса. Това. Уф, стига много бъгва.
омага. Добре, за сега мисля, че става добре. Тук да сложим едно. Аз почнах да оправям това коридорчето или не знам какво. Вместо да се прави късно. Значи, нарочно съм си направил къщата малка, защото по-надолу мисля да имам други стаи, които ще са по-надолу, за смисъл да си заблязват по-трудно, защото пак може админа да види. Не се знае. И вече пак ако дойда аз направо ще откажа да игра в този сервер. Така. Не трябва да дам и малко моркове. Не знам какво се опитам да направим. Но, не. О, добре. Запушил го е. Аз обаче... Значи, сега как да ги поброя? 1, 2... 1, -1, -2. Не мога да разбера. Ще следя Рехилър където тя. Га! Значи ще трябва да продължавам тук. Ето. Някакъв скут трябва да намеря. Какво? Да, ето го изхода. Добре, била. No, добре, така ще го оставя за. Така. Малко е тъпче така, като не си говорим. Не, че брат много ще вика. На следващия път, на следващия клип може брат да го няма. Мага Рихлър, веднага идва при мене. Добре. Так. Май нещо измайсторява.
навънка. Доколкото чувам. Сега ще видим какво прави. Охо, градинка се прави. Това. Викам къде има са толчовете. Аз съм много правя повече. Така. Само тук да го направим. Ева то. Не. Тук ще го направя след. Да. What the fuck? Кой е градината? Оф, знаеш какво? Държете. Тоест той направо се направи път тук да рехилър. Обаче съм минава пред градинката. Ето. Няма го, тъй като виждам. Тук може да има някаква малка стаечка. Това ще го махна. Не знам кой ще го прави. Сега на края на епизода, смисъл, като справя епизода преди да почна, може да направя някакви нови неща, смисъл, стаи, нещо такова направя, но да не го покажа в клипа, само ви предупреждавам. Но може, ще питам Рихила, ето го него. Виждам маника, така. Добре, и мисля това да е всичко от нас, защото ми е малко скучно, когато не говоря.